Conozco soy grande a Brawl Stars. Dneska som napravila klip, že tu na Brawl Stars, až tu mogu tam, ale som pravil klip. Triangulation, rock the nation! One more for thee. Искам много да се снима за YouTube, защото той не обича, така че... Що ми обича, няма да съдим. Тоест няма да играем с Труза, ще играем с Шери. Тук баща ми гледа маска, но и по български. Как няма има? Български матч, защото тук сме се абонирали за някакъв канал Дрънгио. И баща ми сега случва тук матча. И това е. Сега играем на боса и да победим тази боса. Let's do this! Защото съм много добър. Ще ги видим. Това правим с тази. Боса, дори един път не няма на шиба. Това ще на шиба няколко. Това използвах си Star Power. Ето, тук никто не има да води босата. Това ще използвам Star Power върху боса. Няма върху тя малки роботчета. Няма да мога да спра на пауза да игра, защото Brawl Stars никога няма да има пауза. И сега трябва да чакам да се съживя, така че давай пени. Сега трябва да си... Баща ми няма накане точно на посредата на... Ими и водичка. И сочка. Добре, сега ще го спра на пауза. Гордо оставя телефона. Вето го спра. Ето ма пак. И пак ще гаем на бос файт. Избе. Ето почвам да гаем на бос файт. Бо. Окей, бо. Бо. Мама ми вика на... Oh,
Bravo, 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 b